Доброто се спасите у нас в малко след 7 сутринта. Започваме с картината на разпространението на коронавируса в страната. 3075 нови случаи на заразени отчита единният информационен портал днес при направени 8470 PCR теста. Това означава, че повече от 36% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Бургас и Варна. Излекуваните през последните 24 часа са повече от 315. В болница остават над 7000 пациенти. 542 от тях са в тежко състояние. Починалите за деня са 122 души. Франция е поредната държава, която затяга карантинните мерки въпреки наближаващите празници. От 15 декември пада строгата карантина, но се въвежда вечерен час от 8 вечерта до 6 сутринта. Всички културни институции, като театри и музеи, ще останат затворени. Причина за това е, че според френските власти броят на заразените с COVID-19 не намалява с желаното темпо. Затягане на мерките обмисля и Германия. Сред идеите са затваряне на магазини и удължаване на коледната ваканция на учениците. От днес Турция започва вакциниране срещу коронавируса. Здравният министър на страната Фахретин Коджа съобщи, че първоначално ще бъдат вакцинирани здравните работници, като за целта ще се използва китайската ваксина. Отвъд океана, експертен екип към Агенцията за контрол на храните и лекарствата посъветва здравните власти да дадат зелена светлина на ваксината на Pfizer-BioNTech. Днес или утре се очаква окончателното решение. Препаратът вече е одобрен от Великобритания, Канада, Бахрейн и Саудитска Арабия. Рекорден спад на изхвърляния в атмосферата въглероден диоксид. Данните са от проучване на независима организация, която от години следи този показател. Според доклада, обемът на вредните емисии е намалял с 7%, а това не се е случило от Втората световна война насам. Най-сериозен е спадът във Франция и Великобритания и е отчетен при налагането на карантинните мерки за втората пандемична вълна. В Китай обаче се наблюдава друга тенденция. Там възстановяването след COVID-кризата е толкова ударно, че количеството отделен въглероден диоксид тази година вероятно ще бъде по-голямо. Изчисленията показват, че обемът вредни въглеродни емисии през 2020 ще е около 2 милиарда и 400 милиона тона. За сравнение, по време на рецесията през 2009 година този показател е бил под 1 милиард тона. Втори ден от срещата на върха на Европейския съюз, акцент ще бъдат сигурността и икономическото възстановяване. Снощи европейските лидери се споразумяха за бюджета на общността за следващите 7 години и за възстановителния план за пандемията от коронавируса. Сега можем да започнем с неговото прилагане и отново да върнем силата на нашите икономики, написа в Twitter председателят на Европейския съвет Шарл Мишел. Полша и Унгария се съгласиха да не блокират многогодишната финансова рамка с условието, че ще поискат съдът на Европейския съюз да се произнесе дали спорния според тях механизъм за върховенството на закона в рамките на бюджетния план е законен. 27-те призоваха съвета да предложи допълнителен списък с лица, които да бъдат обект на санкции заради сондажите, които Турция извършва в източното Средиземноморие. Това беше разчетено като първа стъпка към налагането на санкции на Анкара. По темата Брекзит преговорите ще продължат до неделя, но Брюксел и Лондон активно се подготвят за варианта на пускане на Великобритания без сделка. Престижното американско списание Times определи за човек на годината избраните за президент и вице-президент на Съединените американски щати Джо Байден и Камала Харис. Главният редактор на изданието написа, че отличието се присъжда за това, че двамата са променили американската история и са показали, че силите на съпричастност са по-силни от тези на разделението. Завършваме с една любопитна история в швейцарските Алпи. Достъпът до едно уникално образование в тях е отворен за любителите на природните чудеса. Пещерата от лед, която се образува наново всяка година, е наричана Ледена катедрала. През пролетта и лятото една дупка в ледник на височина 3000 метра се пълни с вода от разтопен лед, а наноси от планината образуват на дъното тапа. През есента тапата изчезва, водата се излива и се върти като в сифон и всеки път замръзва по различен начин. Затова този природен феномен е наричан още мелницата. Отблясъците на светлината по леда и причудливите форми са невероятна гледка.
Още проверена информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.